Здравейте, приятели, фенове на страницата и колеги механици. В това видео ще ви обясня накратко защо препоръчваме да се монтират само единствено оригинални хидравлични помпи или помпи, които са приравнени към оригиналните за първоначално вграждане. Тук имаме един оригинален продукт, хидравлична помпа за Audi A8. Тук горе имаме хидравлична помпа по Bosch. Може да видим етикета, логото на Bosch, като тук до него имаме и логото на Volkswagen групата. Какво означава това? Нито един автомобилен производител не произвежда сам за себе си хидравлични помпи или кормилни рейки. Тук ви показвам. Bosch е опаковъчна фирма, бранд, който се наложил в годините на пазара с многобройни артикули. Bosch изкупува името, лиценза на ZF. От този момент до ден днешен повечето продукти се произвеждат с стикера и логото на Bosch, което означава, че този продукт реално е ZF. Този автомобил излиза с хидравлична система ZF. В днешно време това е Bosch. Затова означава, че този продукт е оригинален за първоначално вграждане. Тук в момента, като отворим тази кутия, ще видим каква е помпата вътре в нея. Отваряме. Така, виждате ZF маркировка на корпуса, 20-та година, индикация на автомобила, на купето Volkswagen Audi. Bosch. Надявам се да се вижда от светкавицата, малко заслепява. Двете помпи естествено са различни от два различни автомобила, но това, което искам да кажа, че тази помпа е за първоначално вграждане, ZF, годините минава като заводски рециклаж, боядисана и с етикет Bosch. Това е оригинална помпа от кутия, произведена за Volkswagen, представена за продажба от Volkswagen. Реално вътре имаме Bosch-ов продукт. Като към момента това е възможно най-доброто и най-истинското нещо, което може да монтираме на автомобила. С тази помпа гарантираме, че автомобила е върнат 100% в заводски параметри. Така, общо взето това е. Надявам се видеото да ви е било полезно и интересно. Може да оставите своето мнение отдолу в коментар под поста.